Новият участък на булевард Сливница, така нареченият пробив към улицата Нас Москова Варна, е вече отворен за движение за моторни превозни средства. Трасето е с две платна, всяко с по ленти, както и с разделителна ивица. От двете страни има тротуари, поставени с автобусни спирки и реконструиране светофарът на кръстовището на булевард Сливница и булевард Янош няди. Изграден е и ново доскок над съществуващото дере. Продължението на булевард Сливница трябва да облегчи трафика и да да за задръстванията в участъка. С реализирането на проекта ще бъде изградена и рампа за автомобили, с което ще се гарантира по-бърз достъп до автомагистрала Хемус. Стоеността на проекта е 7 милиона 746 хиляди лева. От тях държавното финансиране е в размер на 4 милиона и половина. Съфинансирането на община Аварна е в размер над 3 милиона лева. Общата дължина на новият участък от булеварда е 536 метра. Булевард Сливница в Аварна е разположен радиално и свързва най-источната и най-западната точка на града.